Какво да, масторе? Защо правиш глупост сега? Съдиш ли се? Смешно ли си? Да. За какво взе розова шина? Що? Айде спи за това, играй. Где бутазал? Внимай. Казах ли да вземем ти черна шина? Я скоро да бра. Аз ти казах, черна жена няма да ти взема. Няма да я връщам, масторе. За какво правиш глупости ми? Заповядай. Черна шина да вземем. Заповядай си шината. За какво е розово? Що е розово? Защото ма кеф е розовото. Добре, ти ли ще я караш шината? Че ти ще се я караш, бе. Е хубаво ти, няма се я карам, аз брат ми ще я кара. Еми хубаво, какво брат ти да я кара? Не иска розова. И аз какво да направя? А? Розова взех. За какво взе розова? Мейте, защото Виж, ма брат, кеф е розово. сега трябва да бях пари да ходя да я пращам брат. За какво да я пращаш обратно? Не ще е розова шина, бе. Какво значи няма кой ще е шината? Ми иска се черна, като и казал черна ще купи. Моля, 200 лева да, защо не ги фърляйте? Добре, стига вика, бе, по-спокойно. Ядосвам защо? По-спокойно само. Глупости се прави. Какво прави глупости, бе? Аз ти казах, черна шина няма да взема. Ай, мастре, създравей.